община Симитли ще бъдат представени от група Пирски гласове Гердан от песни при Народно читалище Христо Ботев 1929 и ще има и индивидуално изпълнение на Соня Михайлова. След това да се готвят в Мала църква. За веле стоям, по веле се неговата ле дружина. Се неговата дружина, се като в него ле юнаци. Вървели, що са вървели, стигнали в гора зелена. Седнали да си починат, пушките да си не напънат. Стоян си пушка пълнеше, пуста се пушка ле откачи. Пуста се пушка откачи, удари Стоян ле сърце.